Тъкмо записвах рецептата. Здравейте от кухнята на Gmail Organic, аз съм Деси и продължаваме с празничните рецепти. Тази седмица ще готвим елфски кокосови пакости. Ако се чуете какво пише толкова в тези тетрадки, рецептите ми са много по-лесни, отколкото имената им. Но това са кокоски и мисля, че страшно много ще ви харесат. Супер лесни, супер бързи, буквално правят се за 10 минути и се изяждат за сигурно 5. Така че давайте, пробвайте се в кокоските. Това, което ще ни трябва са единствено малко масло, кокосови стърготини, биокафява захар и биояйце. Това е всичко, от което ще имате нужда. Можете да ги направите по-ароматни с биованилия, това вече си е изцяло по вашия избор. Започваме с яйцето. Имаме едно разбито яйце, което изсипваме в купа. Следващото нещо е захарта. Трябва ви около една чайна чаша. Зависи вече колко сладко искате да ги направите. Като цяло долу ще има написана рецепта, която е за по-голям брой кокоски. Вече вие ще си я преобразувате за вашите нужди. Аз, както винаги, имам проблем с отварянето на нещата, но това не е за първи път, така че едва ли сте толкова чуденчак. Така, в крайна сметка се справихме и слагам захарта. За сега ще сложа около половин чаша. Също така се пригответе леко да се изцапате от тези пакостни кокоски. Така, добавяме разтопено маслото. И сега разбъркваме сместа заедно. Накрая ще добавим кокосовите стърготини. Кокоските се оформят много лесно и наистина стават много бързо. Идеални са покрай снежните празници, тъй като придават много празнично настроение. А и кой не обича кокоски в крайна сметка. Особено на елфите чуваме, че са им доста любими. Тъй, че така, ето. Сега добавяме кокосовите стърготини. Можете да ги намерите в здравословна зона. Както и всички останали продукти. Така. Добавихме ги и сега разбъркваме. Предлагам ви да започнете с по-малко яйца, да стартирате с едно или две, така че да видите колко точно ще поеме сместа ви. Така. Трябва да изглежда ето по този начин, след като я разбъркате. Сега ще започне мазенето, както ви казах. Това, което трябва да направите е да започнете да оформяте топчета. В случая аз, за да не се омажа, ще ги направя последния начин. Ще си взема от сместа и съм си приготвила малки кошнички, като за бомбони или за къпкейкове. Ето така. Ето как изглежда в кошничка. Така правите всичките. И печете за 10 на минутки, така че да станат съвсем леко запечени отгоре. Вашите кокоски трябва да изглеждат по ето този начин. Можете да ги поставите в шарени кошнички, става много по-красиво и празнично, но така или иначе ви гарантирам, че страшно много ще ни харесате. Продължавайте да ни следите на YouTube канала на Gmail Organic и ще се видим в следващата празнична рецепта, следващата седмица. Аз говоря бързо, защото нямам търпение да взема тази кокоска.